Здравейте, кинофенове! Здравейте! Днес с екипа на Кинофен ще ви представим най-новият филм на Дисни, иновативният и забавен Утраландия. Утраландия беше на 10-та позиция в нашата класация за най-очаквани филми на 2015 година. Определено чакахме с нетърпение да видим този филм, особено след като трейлера не ни показа толкова много. След прожекцията на филма останахме приятно изненадани и мисля, че чакането се заслужаваше. Утраландия, разбира се, има и своите недостатъци, но като цяло наистина един забавен филм, на който спокойно можеш да разпуснеш със семейство и приятели. Нютон? Да. Okay. Got one money clip. $47.32. One Florida State driver's license. Baseball cap. One pen. One pack of Beeman's gum. And whatever that is. That's not mine. What's not yours? The pen. I've never... What if there was a place? A secret place where nothing was impossible. No way. A miraculous place where you could actually change the world. Утраландия е режисиран от небезизвестният Брад Бърд, който стои зад едни от най-добрите анимации в последните години, като феноменалните и Рататуй. Неговият оригинален режисьорски стил се проличава и в този филм. Добрите екшън сцени са изпълнени с съспенс и са изключително красиви. Също така трябва да похвалим Утраландия и за иновативният сценарий. В последно време публиката е зарината от филмови продължения и предистории. Приятно разнообразие да видим филм, който показва оригинална концепция. Утраландия се отличава с добрите си визуални ефекти. Може би това е една от основните причини, поради която бюджетът на продукцията е толкова висок – 190 милиона долара. В откриващия си уикенд той разочарова в бокс офиса, като заработи едва 42 милиона. Освен добрите режисура и сценарии, Утраландия се отличава с качествена актьорска игра. Най-накрая виждаме заложбите на Брит Робъртсън, която умело си партнира с истинска звезда, каквато несъмнено е Джордж Куни. Също така трябва да отбележим и доброто представяне на Рафи Касиди, която за възрастта си се справя изключително добре. Според нас Утраландия има един основен проблем. Финалната част не успява да издържи на зададената вече оригиналност и е леко предсказуема. Така е, също филма има проблеми с пресиленото си послание, което колкото и да е вярно, до момента се усеща леко дразнещо. Като изключим тези проблеми, филма е доста забавен и иновативен и определено се заслужава да се гледа. Оценката, която ние поставяме на Утраландия е 7,2. Ей, това от нас, кинофенове! Надяваме се нашето видео да ви е харесало. Напишете долу в коментарите какво вие мислите за Утраландия. Също така можете да се абонирате за каналите ни в VBOX 7 и YouTube, където можете да намерите много интересни филмови ревюта и класации. Ще се видим следващия път. Чао! Чао!